Аз съм колко къде? 600. Днес ще снимам на Subway, понеже видя... аз не съм качил другия клип, но няма проблем, ще го кача. Този клип ще бъде втората част на другия клип, който още не съм качил, но съм снимал. И както идея да започваме, играя с Ютани, онази дето... Сега ще видите коя. Ето тази с костюма с 4 ръце. Сега, да знаете, телефона ми в принцип има много хубава графика, но когато се включи Mobizena, все едно е друг телефон. Всички телефони са готини, обаче някой като качваш много игри, бъгват. Така както иде, насладете се на играта. Моят рекорд е 497 000 и нещо. Мале тук много бъгва нещо, като се включва Mobizena. Ето вижте, това съм аз. Това ми е във Фейсбука. И брат ми е на първо място. Леле, хора, много ни бъгва. Тук аз исках само да видя нещо, да го покажа в YouTube. Това тук е изненада. Ало, Аманда, аз съм. Тато, къде сте? Какво стана? Откъде се обаждате? Как откъде? От телефона? Мъчно ви е за мен и задавате странни въпроси. Не, къде се намирате? Сърцето ви, Аманда. Много ми липсвате. Не спирам да мисля за вас, дори и когато спя. Аз също искам да ви кажа нещо. Слушам ви по-отсутвете. Питайте го за Роберто. Разкажете ми малко повече за приятеля ви Роберто. Роберто ли? Не мога да говоря за него. Добре, виждам колко ме цените, но няма проблем. Щом не ме цените, не ми казвайте нищо. Моля ви, не говорете така. Добре, ще ви кажа всичко, което знам. Роберто е работил в дома на Бран. Извинете, загледах се във филма. YouTube. Точно така. Това е бил. Той е бил. Ало. Прекъсна. Казва, че Роберто е работил в дома на Бран. Ето тук. Ще ви покажа. Сега ще ви покажа едно нещо за лайкването. Как да лайквате, ако не сте ме разбрали на онзи клип с лайкването. Сега, като ви покажа как да лайквате, моля ви лайквайте, защото имам нужда от такива работи. Ето примерно на този клип. На този клип, чакайте заради това. Някой го е лайкнал този клип. Браво, бе! Ма вижте сега, имам 3 абоната и ще ви покажа как да лайквате за тези, които не знаят. За този лайк благодаря. Освен Дидо, ако не си ти, махни си лайка. Ето така, просто натискате това и то ви се... Няма нужда нито от канал, нито от имейл, нито от нищо. Само си натискате лайк бутона и готово. Сега ще го махна, защото това не е честно. Дидо, ако... Ето, аз го качих този клип преди една седмица и сега има 22 сигурно показвания. Сега, ако той има лайк, направо ще поудея. Не, той не е лайкнат, но както де. Хора, не знам дали не знам какво да правя сега в този клип. Мога да си поговоря с вас. Да, Pokemon Go. Сега
това ще ви го спестя. Здравейте, тук ще ви покажа нещо от такова от покемона. Той зарежда в момента. Мисля, че дълго ще зарежда. Ако не, пишете в коментарите дали искате да направя полезици на покемон. Мисля да излизам навън с... Ние сме си направили в училище един такъв покемон клуб. И аз съм в него. И ако искате, или и пишете в коментарите дали искате с приятели, защото там са и други ютубъри в покемон клуба. И кажете ако искате пишете в коментарите дали да правя клипове на покемон. Go или да се движа с клуба в покемон с другите ютубъри или сам да си ловя покемони. Така само с вас. Пишете в коментарите дали да направя тези неща. Ако искате да знаете как да пишете в коментарите, ще ви трябва канал. Сега сигнала е зле, така че ще се махнем от тук. Така както казах, ако искате да напишете в коментарите, сега ще ви покажа какво трябва да направите. Въпреки че аз съм си го направил. Аз го съобщих в онзи клип как да използвате YouTube. Този с Subway беше, не знам с кой клип беше. Сега ще ви покажа какво трябва да направите, ако искате да пишете в коментарите или да се абонирате за някъде. За тези от вас, които имат Facebook, ще пратя линк в описанието. Вие ще кажете на кой Facebook искате да му пратя. На някой ютубър, примерно на The Shadow или на The GF Shadows. Всичките са в моето училище, на Lucky Dami BG или The Hicks, който още не е снимал и вие не го знаете, но ако му искате Фейсбука, пишете в коментарите да пращам линкове към това. Така както и да почнем да ви кажа какво трябва да направите. Така, тук на моята снимка виждате снимката и името. Там ще ви изписва, там ще бъде ама аз съм ви го обяснил. Обаче там моят канал се направи от само себе си, смисъл. Изобщо имейла съм си давал, паролата съм си написал. Само на таблета ми излиза това тъпо нещо. А тая камерка, ако се чуете за какво е, аз не знам. Не знам и какво да правя с нея, така че не съм я направил. Както и да е, искам само това. Там ще ви искат на това. Ако искате да си направите канал на някой от вас, не на всички, на някой само мисля, или не знам, просто на тези от вас, които ви искат имейл и парола, и които могат да го направят само тези, които имат Фейсбук там, с имейла, защото аз имам Фейсбук и затова съм си го направил канала, но казвам за тези, които нямат Фейсбук, може да попитате родителите, те в почти всички случаи няма да дадат, но пробвайте, ако не, кажете и да ви направят Фейсбук, ако това не стане, изчакайте година-две и тогава ще можете и вие да снимате такива клипове. Ако толкова много ви снима и нямате търпение, тогава натиснете тази камерка, независимо дали сте с канал, защото аз веднъж я натиснах и почна да ми снима в къщата, обаче веднага я спрях, смисъл, натиснах я за 2 секунди и после я спрях, защото за всеки случай не знаех какво е това. И така е. Ще ви покажа, аз като съм се абонирал, виждате онова звънче, дето пише известия. Като се абонирате, там ви дава някакво звънче да натискате, за да ви дава известия за всеки клип. И виждате, Shadowhex е качил 2 нови клипа. Единият е току-що качи видеоклип. Току-що е качил видеоклип за преди 9 часа за бомбен атентат на GTI 5 онлайн на PC. Преди 9 часа. И другият му клип е преди 3 часа с някакво
дето някаква игра нова, дето току-що преди 3 часа го е качил. Видеоклип, време е за бой, Dead Island, Reptide. О, това сега може, сега хора, клипа става много дълъг, пък и аз мисля, че си поговорихме достатъчно с вас. Ето, само Лъки Дами БГ ми е писал в коментарите и ми е харесал някой клип. Вие сте ми харесали сте ми писали в тако. Вижте, това ще бъде всичко за този... Не. Искам да ви кажа нещо. Знам, че ви изглежда, че аз съм някакъв смотло, дето снима само на малък, но ви казвам, че ще почна да снимам на компютъра с камера или на телефона с камера. Да ви казвам, чакайте един момент, защото се загледах в един филм. Как ви иде? Какво исках да ви кажа? Да, знам, че аз ви изглеждам в смотно с костюм. В смотно, който само снима и нищо не прави. И само чуете, не съм известен като Shadow Hex. Обаче ви уверявам, аз ще снимам и ще правя каквото кажете, на каквото искате ще снимам. Само моля ви се, правете лайкове и пишете в коментарите, защото ако не го направите, ще не може да изтрия канала и тогава няма какво да снимам, няма какво да правя и ще бъде тъпо. Така че моля ви се, пишете в коментарите или аз ще ви дам един телефон, на който да ми звъните, да ми казвате. Това е малко прибързано в линка. Ще ви дам един телефон на майка ми или на Lucky Dami BG, мога да ви дам телефона. Да му звъните, той да ми звъни, да ви предам. Просто пишете в коментарите на какво искате да снимам, защото така не е готино. Снимам нещо и вие после ми давате върнат палец. И аз искам да знам какво да снимам, като вие не ми казвате. Затова пишете в коментарите. И да, пишете в коментарите, за да знам какво да снимам. Защото така не ми е много интересно. И знам, че и пишете всички какво искате да снимам. Вече го казах. Това ще бъде всичко от този клип. Надявам се да ви е харесал. Абонирайте се, дайте лайк и това беше от мен. Хайде, чао!